Хайде сега. Какво ще кажеш, Цвети? Какво ще каже Цвети на камерата? Ка? Кой е това, Цвети? Тати ли? Тати. Я помахай на камерата. Помахай, бебебо. Ма какво се чудиш? Какво прави мама с тая машинка срещу тебе? Какво прави мама с тая машинка? Я се разреви сега, понеже нямаш биба. Да покажеш тук кой определя нещата в тая къща. Да, Цвети. Цвети, той е шеф в къщата. Каквото каже тя, мама и тати това правят. Не си яши с тата? Не си яши с тата? Така. Бебе. Бебе. Така, смей се. Смей се, Сандра. Дя. Айде, снига. Чао, Цвети.